Огромният морков Джани Родари. Това е приказката за най-големия морков на света. Тя е била разказана вече по най-различни начини. Някои страни разказват за ряпа, други за свекло, но при мен нещата се случиха така. Веднъж един градинар посади моркови. Грижеше се за тях съвестно, правеше всичко, което трябваше да се прави. И когато му дойде времето, отиде в градината и започна да вади моркови от земята. Както работеше, стигна до един морков, който беше много по-голям от другите. Дръпна веднъж, дръпна втори път, но морковът не се показваше. Опита най-различни начини, напразно. Най-сетне взе решение и повика жена си. Джузепина, какво има, Оресте? Ела за малко, има един дяволски морков, който не иска да излезе. Виж, ето го. Изглежда наистина голям. Айде да направим така. Аз ще дърпам листата на моркова, ти ще ми помагаш, като ме дърпаш за дрехата. Айде, готова ли си? Дърпай. По-добре да те дърпам за ръката, защото дрехата ще се къса. Добре, айде, нищо не става. Я извикай сина, дъхни ми остана. Ромео, Ромео, извика жената на градинаря. Какво има, мамо? Ела за малко и побързай. Трябва да си напишат домашното. После ще го напишеш. Сега ела да помогнеш. Има един морков, който не ще да излезе. Аз ще дърпам татко ти за тази ръка, ти го дърпай за другите, а той ще дърпа моркови и да видим какво ще стане. Градинарът си плюна ръцете. Готови ли сте? Хайде сега. Едно, две, три. Давай, давай, давай. Не става. То ще е най-големият морков на света, каза Джузепина. Да извикаме ли дядо? Предложи Ромео. Добре, извикай го, каза градинарят. Без сили останах. Дядо, дядо, ела за малко и побързай. Бързам, бързам, колкото мога. А твоите години аз тичах, но сега защо ме викате? Дядото вече се беше задъхал още преди да започне работа. Заради най-големия морков на света, оказа Ромео. Трима души не може да го измъкне. Ще дръпнеш ли веднъж? И два пъти ще дръпна. Как ще стане? Така, каза Ромео. Ти, дядо, ще ме хванеш за ръката и ще дърпаш. Аз ще дърпам едната ръка на татко, а мама другата. Татко ще дърпа моркови, ако и този път не излезе. Добре, каза дядото. Почакайте малко. Какво правиш? Оставам си лулата на този камък. Така. Не може да се вършат две неща наведнъж. Или ще пуша, или ще работим, нали? Айде сега, каза градината. Държите ли се всички? Готови ли сте? Давай, дърпай. Хайде. Давай, какво стана, дядо? И виждаш ли, паднах на земята. Хъзнах се и паднах. И на всичко отгоре се нах върху лулата си. Нещастният старец спъшкаше, панталонът му отзад пушеше. Нищо не става, каза градинарят. Ромео, я отскочи до съседа Андрея и го помоли да дойде на помощ. Ромео се замисли и след това предложи. Да му кажа ли да доведе жена си и сина си? Да, кажи му, отговори бащата. Я го виж какъв морков, такива неща ги снимат за вестниците. Да извикаме телевизията, предложи Джузепина. Но предложението беше отхвърлено. Каква ти е телевизия? Измърмори градинарят. Първо да го измъкнем. И така, дойде съседът Андрея, дойдоха жена му и синът му, който беше на 5 години и не можеше да бъде много полезен. Това време новината се беше разчула из селото и много хора вече се бяха запътили към градината, като си говореха и се смех. Ами, морков, казваше един, сигурно е кит. Че нали китовете живеят в морето? Не всички, видях един на панаира. Аз пък видях един в една книга. Те се убеждаваха един друг. Хвани се ти, Джероламо, ти си по-силен. Аз не обичам моркови, предпочитам картофи. Аз обичам и кити с захар. Приказваха, приказваха, дърпаха, дърпаха, слънцето вече клонеше към залез. Първи край. А морковът не се показваше. Цялото село дойде да дърпа напразно. Надойдоха хора от близките села, пак напразно. Надойдоха хора и от по-далечните села, все така нищо. Най-накрая се разбра, че огромният морков пресича цялото земно кълбо и че от другата страна има един друг градинар и други хора, които дърпат така, че се получава като теглене на мъже. Втори край. Дърпаха, дърпаха и наистина се показа нещо, но не беше морков. Беше тиква, а в тиквата седяха 7 джуджета обущари и зачукваха подметки. Що за обноски се това? Запротестираха джуджетата. Нямате право да ни вземате къщата и работилницата. Върнете ни под земята. Хората се оплашиха и побягнаха. Избягаха всички, освен дядото. Дядото каза на джуджетата.
Имате ли кибрит? Угасна ми лулата. Дядото и джуджетата се сприятелиха. Още малко и ще дойда и аз да живея във вашата тиква. Ще си намери ли местенце и за мен? А отдалеч Ромео му извика. Ако отидеш, дядо, и аз искам да дойда с теб. Викна и Джузепина. Ромео, ако отидеш, и аз ще дойда. Викна и градинарят. Джузепина, ако отидеш, и аз ще дойда. Джуджетата се ядосаха и от яд отново потънаха под земята, заедно с тиквата си. Трети край. Дърпаха, дърпаха. Сговорна дружина планина повдига. Морковът се показваше сантиметър по сантиметър. Беше толкова голям, че за да го откарат на пазара, трябваше да намерят 27 камиона и една ръчна количка. Няма невъзможни неща, когато хората работят заедно в мир и съгласие. Краят, който избира авторът. Първият край е така. За да се посмеем, вторият някак обръща наопаки приказката. Третият е най-кратък, но съдържа поука. Зная, че вече не се пишат приказки с поука, но за един път може.